четирите риска, които, както дефинира господин Иван Кръстев в предварителните ни разговори, в момента стоят пред Европа, четирите риска, разделение и кризи, ако щете. Първото, разбира се, е натиска на бежанската вълна, предизвикателствата, които тя поставя пред Европа, разделенията, които предизвика, както и пред нашия регион. Второто е опасността в резултат на тези процеси, но в резултати на предстоящия референдум в Великобритания за евентуалното отделяне от Европейския съюз, това да предизвика процеси, около които да се стигне до разделяне на Европа на две скорости. Какво би значило това за нашия регион отново и за България? Човек, който може да каже някои неща, които политиците вероятно няма да могат да си позволят. Без да губя повече време, бих дала думата на господин Плевнелиев. Добро утро на всички, уважаеми господин премиер, уважаеми комисар Хан, уважаеми вице-премиери, министри, ваши превъзходителства, скъпи приятели. По добра традиция се събираме за 10-та година отново заедно и мисля си и аз съм тук за 10-та година. Заедно с вас бях като менеджер, като министър, сега и като президент. Изпращаме една напрегната и динамична година. Тя бе такава за България, за Европа и за света като цяло. Преминаваме през период на световни турбуленции, рекордния брой кризи и взаимодействието между тях правят международната среда несигурна и непредсказуема. България остана стабилна, въпреки неспокойния, по-опасен и непредсказуем свят на тежко противопоставяне между глобални и регионални сили, конвенционални и хибридни войни, замразени конфликти, провалени държави, терористични атаки, природни бедствия и невиждана миграционна вълна. Въпреки рисковете, българската икономика се развива добре. Фактите за 2015 година го доказват.